Здравейте хора! Днешното видео ще говорим за Super Saiyan Blue и Ultra Instinct. Да започваме, няма да ви бавя повече. Super Saiyan Blue формата. Това е форма, в която трябва да обединиш Super Saiyan God и Super Saiyan. И така получава Super Saiyan Blue. Между другото, ако искате да разберете повече за тези две форми, за Super Saiyan God и Super Saiyan, може да проверите в миналото видео, да знаете. Така, да започваме. Има няколко форми на Super Saiyan Blue. И те са Super Saiyan Blue, Perfected Super Saiyan Blue, Super Saiyan Blue Evolution и Super Saiyan Blue Kaioken. Това са всички форми и това трябва да знаете за сега, за да може да продължим напред. Така. И сега. Perfected Super Saiyan Blue. Тази форма... Чакайте една секунда. Така. Тази форма позволява на Гоку... Разликата между нормален Super Saiyan Blue и Super Saiyan Blue Evolution е, че в едната нямаш аура, в другата имаш аура и силата и скоростта. А издръжността намалява, между другото, защото ти се награеш изключително много. Защото аурата е нещо като вентилация. Сега да продължим напред. Така. Една секунда, че трябва да... Super Saiyan Blue Kaioken. Тази форма е на Гоку. Гоку за първи път използва тази форма докато се бие също Хит. Хит има техника, която да прескача времето, а Гоку, докато той прескача времето, Гоку го шибна и му спря да прескача времето. Да, мисля, че това беше. Аз чета в момента. Цитирам. Не от друг канал, от Google. Така, да започваме натам. Super Saiyan Blue Kaioken, между другото, Гоку каза, че тази форма има вероятност да го убие. И също така, докато използвате Super Saiyan Blue Kaioken, се изоставате изключително много. Между другото, Super Saiyan Blue Kaioken е техника, да знаете, техника. Да. Така че много аз ще нарисувам форма за улеснението на всеки. Super Saiyan Blue Kaioken. После това, след като Гоку използва тази форма, той вече не може да се използва готкито правилно. И Ки. Ки е енергия, да. Да. И не може да използва своето Ки нормално. И, нали, той започва да прави много лоши неща. Когато се опитва да се телепортира на грешното място. Да. Не ме карайте да обяснявам къде се телепортира. Моля ви, не дейте. В анимето ще разберете тези, които говоря, защо говоря. Така, да започнем натам. Super Saiyan Blue Evolution. Super Saiyan Blue Evolution е силна форма и тя, за жалост, е само в анимето. Тя няма никакви недостатъци, абсолютно никакви недостатъци. Изключително силна и само в анимето и е на Фачида. Сълза, че я няма в мангата. Това ми е любимата форма. Сълза. Да продължим напред. Това видео май ще бъде кратко. Ultra Instinct. Това е най-силната форма на Гоку. Не питайте защо говоря като анимационен злодей. Просто обичам така, за да говоря за нещо изключително силно. Тази форма на Гоку му позволява да смазва Джирен, който докато Гоку беше в Super Saiyan Blue Kaioken Times 20, буквално Джирен го смазваше. Да. После Гоку, когато отключи Ultra Instinct, започваше да смазва Джирен. Просто Джирен нищо да направи от него. Обаче, за жалост, Гоку му свърши Ки. Неговото Ки му свърши. Сълза, че неговото Ки свърши. Да продължим напред. Всъщност, така. Ultra Instinct Sign. Това е най-слабата версия на Гоку. На Ultra Instinct, не на Гоку, защото ако това беше най-слабата няма значение, да продължим напред. Така. Ultra Instinct Sign е най-слабата версия на Ultra Instinct. В първите 3 минути, щом виждаме тази форма, си мислим, че това е най-силната форма. Защото е на боговете и това е Ultra Instinct.
Но не е, защото това е Ultra Instinct Sign. Има и тази форма. Защо това е за нея? И след нея се появява Master Ultra Instinct. Разбираме, че това е най-силната техника. Това, между другото, Ultra Instinct Sign е техника. Master Ultra Instinct е форма. Да знаете. Между другото, се чуете защо гласа ми понякога намалява и понякога се увеличава, но моля ви не питайте, защото не съм седнал. Трябва да говоря и да съм прав. Защото иначе не обяснявам много зле. Не ме питайте, моля ви, няма да говоря. Спокойно, в бъдещите видеа ще вече ще го поръчах микрофон. Той скоро ще дойде. За следващите видеа. Започваме на там. Така. Ultra Instinct, Master Ultra Instinct. Това е най-силната форма на Гоку. И докато той е в тази форма, той смазва всички врагове, той побеждава. Обаче, след тази форма има Ultra Instinct Trio. Ultra Instinct Trio е буквално Ultra Instinct Sign с емоции. Обаче сега и Гоку използва нея вместо... Да, сега искам да ви питам едно нещо. Според вас, чудете ли се защо Гоку има тази форма, Ultra Instinct Trio, защо си направото да я научи. Вместо да си ползва тази с бялата коса, което е Master Ultra Instinct. Ето ви причината, драги хора. Защото взима твърде много ки. Точно така. Буквално Master Ultra Instinct яде кито на Гоку за да куска. Те така не го гледат. То буквално се го взима и край с него. Буквално Гоку може да използва Master Ultra Instinct за 30 минути в мангата. В мангата може да използва 30 минути. А пък Ultra Instinct Trio може да използва за около 50 и няколко минути. Заради това той просто се е научил. Защото, примерно, е така, представете ситуация, в която идва някакъв рандъм герой. Обаче, той не може да го победи с Ultra Instinct Sign, не може да го победи. Обаче след това идва друг герой. И нали той използва бялата коса. След това идва друг герой. Понеже Гоку има много по-малко, ще го ударя веднъж с бялата коса и трябва да използва Ultra Instinct Sign, после се е Super Saiyan God направо и минава вече директно към Super Saiyan 2. И ще загуби битката, защото няма енергия. Свърши му кито. Ки свършва. Да. Именно заради това използва Ultra Instinct Trio, защото първия враг. И после, когато дойде следващия, ще го победи. Победи с Ultra Instinct Sign, едва ли ще го победи, отваря бялата коса, удря го веднъж и почва с Ultra Instinct Trio. И след това идва даже и трети и той успя да го победи с Master Ultra Instinct, стига до Super Saiyan 4 може даже. Той може да поддържа, даже с когато победи втория, идва трети. И той тогава ще използва Master Ultra Instinct, ще използва после Ultra Instinct Trio за стотни, за няколко секунди, после минава на Super Saiyan Bull, после минава на Super Saiyan Gold и накрая минава към Super Saiyan 2. И пак го побеждава, Побеждава трима. Представете си. Това е просто много по-силно така. Така че, бум. Ето за това има тази форма. Това е. Сега натам да продължа, че Ultra Instinct Trio е техника. Друго, което мога да кажа е, че сега може да говорим за някоя друга форма, обаче не мисля. Не знам коя форма да говорим. Така, набързо ще кажа, че набързо. Така. Този видео че този канал, игрите вече ще започват да намаляват, но пак ще ти качвам всеки ден. Всеки ден. Може би през събота и неделя, може и не. Не защото аз искам да се почивам, а защото малко обработването ми е трудно тук. Защото аз съм на село. И в момента снимам на село. И не знам даже дали ще го обработя. Поне един шорт ще бъде качен. И ще бъде на черен екран. Да знаете. Чао хора и до нови срещи!